разкажете за Лазар. Вера? Вера така ще звъни вече. Да, бе, верно. Сега всичко очакваме Вера да полази. И да си направиш специалността. Дай по бира, дай по две. Те какво ядка, че не можеш да спиш толкова бир като мен ли, а? Еми не можеш, да, това ти е проблема. Чува се откъде е хвана цялата. Ти ако изпиш колкото мене бир, ти ще ладиш, да. Този iPhone не беше жълт. На мен кола не се Жълтя. Аз сега в жълто настроение. Да. Не го насочи, скажи ме. Защо? Ще го сложа тъй да ми звъни сутринта, като ми звъннеше. Наистина много малко. Искам по... Обратно го обърнете. Виждате вие двете. Няма как да го разделя филмчето на две. Мога да сипа количка. Ей, хората коментирам. Просто я представям, Вера. Как си ме представя? Жасмина, Седяща на един искаш бар. ли да ти обясня нещо? Не. Много бъркаш, моето момиче. Или говориш Значи, Ай, обясни. сега ще ти обясня нещо. Някоя вечер ще излезе с мене, ама с мене и моите приятелки, за да ти покажа как седа на един бар, така и си пие кротичко бира. И тогава пак ще си приказвам. Защото... Полека, моля, с вас. И... Едно до сега никога не съм лазила. Значи пила съм си, напила съм се и съм се прибирала вкъщи, съм си лягала в леглото. Аз бех на априлци. Беше някакъв 8 декември. Никога не съм лазила. Само да ти За кажа. лазенето ли говориш? Вино? Диди? Вино ли сте? Не съм пила да съм пила колкото съм пила. Браво! Време Жасмина. Точно. Едно въпросче Намери с си място. звездичка. Цък въпрос с звездичка. Защо беше подпряла За да те телефона хвана. ти на чашката от ракия, която е толкова мъничка и не може да го крепи? Чакам да ми освободиш бира на бутилка. След около 5 минути. Владо, въпросче с звездичка. Да. Можеш ли ги тия с звездички? Ти списанието ли ми? Вера! И кардето. Кажи! Майната му. Списанието С къде е? звездички ли си чета? Мелник го преглътна Ти някак си си, разбрала ама въпроса списанието с да ти звездичка. не. Не. Математика. Ти Математика списание не си ли имал задачки с звездичка? Мелник някак си го преглътнала. Сега Нали? списанието... Мелник го пригоднаха, ама списанието, дед ми го заля. Как ще ме компенсираш? Така с малко. Винаги ще си... Ще задава Владо въпрос с звездичка. Не си отварял? Не са ли ти правили като малък? Владо, значи не можеш да ме убедиш? Това е някаква врачанска По математика не си имал задачи с Не врачанска, звездичка. Аз съм сендовски Какво? завършен. Да, еми ето, видя ли По Владо? сендов ни пишеха първо пчелички и звездички. Владо, задача с звездичка е сложна задача. Не си ли имал такива задачи по математика? Той само ти е решал, затова не ми е обръщал внимание. Вече Това не е една студена възможно. водичка. Искаш ли много Чакай да просто иззема с бирата. звездичка? Взем ти бирата. И защо? Почна да се оливаш. Чакай да поправя. Сега аз които сложа една водка Реално на тия обратно, дичка на бе, Влада. Владо, Ще я задес. добре ми спи една водка да видим какво ще стане. Да, бе, ще си бе водка. Света не е готов за това. Следващи хора разказа по моя версия да чуя. Не дей да лъж. Аз си Добре. мълча. Сашко мълчи през цялото Едно време, аз ще питане го имам към тебе защита. само. Не е от мъжка Не, солидарност. аз не мога да Нищо не разбера е защо казал. ме Той не може коментираш думата такова от пред нас. хора, които не ме познават, че лазам. Първо, това ми е въпроса. Къде си лазила, аз сега го чувам. И аз първи път го чувам, че съм лазила, не Ма знам дали всички съм сме лазили, аз не е. Ма аз не съм лазила, това е проблема. Че иначе искам само да ти кажа, че когато съм пила, винаги съм пила до толкова, че да мога да се прибера вкъщи на два крака и си легна. Никога не ми се налагало Аз съм да лазил лазя. само на едно място, ама по да беше много грапав и коленете ми бяха разградиш 6 месеца след това. Владо, ти тук си правил на този път, според мен, не си Тогава лазил. колялото ти сигурно е нещо. Подозирам, да. Айде, братчет. На Златни пясъци, на Марибуса бяхме напили с Санко, по една гапава повърхност се парзадахме по колена. Стига да виж към хубав чипче.
Стри го, Верче. Стри го бързо.